помогна веднъж. Ти знаеш ли колко хора има в една кухня? Много. Какво има в една кухня? В една кухня има много хора. Ние тук сами... Не може да се доближаваме сега още, да. Светле, така че забрави, но аз мога от тук да помагам. Подхвърляй по нещо, ще свърша работа. Сигурна съм. Да. Айде, добре. Искаш да те заведа на едно пак градинско парти, така приятно. О, много обичам пролетно. Градински парти. Да, като не искаш да дойдеш в нас, поне да така мислено да дойдеш. Не за друго, какво ще кажеш, не съм те поканила. Нали? Аз свърших с трудната работа, така. Гала, днес ще направим нещо много хубаво, много лесно и ти гарантирам, че нещата са много, много вкусни. Ще направим една ванилова пита с ванилов крем. Ще използваме бутер тесто, за да ни бъде по-лесно. И ще си я гарнираме с пресни плодове, които обичаме. И ще направим един киш, който ще бъде без брашно. Ще използваме само плънката за киша, защото знам, че ти винаги си на диета. Не мога да си позволя това въглехидрата. Сега говориш на хората. Не е вярно. Плюс това ванилово крем, че знаеш ли колко обичам. И аз много обичам. И това е най-лесното кремче, което можеш да си направиш. На мен баба ми го приготвяше много често като малка. Винаги ми слагаше някакво сладко вътре. То се прави с цели яйца. Тук не отделяш яйцата жълтъци от белтъци, както стандартно се прави само с жълтъци. Тук го правим с цели яйца. И имаме 6 направо, как цели яйца, 6 супени лъжици брашно, 250 грама захар и 1 литър прясно мляко. Като по-голямата част от прясното мляко си го затопляш, за да може после по-бързо и по-лесно да ти стане. А другата част, около 200 мл, си я запазваш, тъй като използваме цели яйца и много лесно и вероятно да ги презготвим. Затова студеното мляко, което сме си го запазили, го връщаме към топлото. Ако е много висока температурата, просто да я намалим. Да го темперираме по-лесно. Изсипваме го наведнъж. Разбъркваме тук. Да го пресечем и да направим. Не, няма никаква опасност да го пресечем. Има единствена опасност да го загорим, ако не го бъркаме постоянно. Да. Но ние тук с това наше затопляне ще си спестим времето на... Връщаме обратно. Връщаме обратно. И сега голямото бъркане започва. Да, сега по принцип започва голямото бъркане. Ето така, около 5 минути ще ти отнеме това да сгъстиш хубаво този крем. Не го сгъстяваш на 100%, каквато си представяш, че ще бъде консистенцията. Винаги защото като истина малко ще се сгъсти още. Ама истинска енциклопедия си. Аз не знам за какво се мъча тук да ти обяснявам. Да, разбъркваме го енергично, докато го сгъстим, както ти казах, дърпаме от котлона и за да го охладим съвсем леко, отгоре се поставя свежо фолио или пликче, за да не хваща кора. Ето, аз вече имам готовия крем, който съм си сгъстила. Разбира се, този крем може да бъде и по-рядък и по-гъст, но в случая на мен ми трябва точно ето такъв. Тук през това време ще сложим една бучка масло. Сега почваме солената част. Започваме солената част, да, после ще си сгъбим двете части заедно. Добавяме чесън. Кишата е една страхотна рецепта и тя е за хора, дори които нямат много опит в кухнята, няма как да сбъркат с нея. Тя е заимствана от немския десерт кухен или кохен, не знам точно как се произнася, да не го кажа грешно. Французите са я, казвам го в кавички, откраднали, кухен се нарича, са я откраднали от тях с идеята, домакините са го направили един вид да си изчистят хладилника. Киш няма строго определена рецепта в това какво ще добавиш вътре в самата плънка. Киш може да направиш с риба, с месо, с зеленчуци, с всичко, което обичаш и имаш в хладилника, може да приготвиш киш. Браво! В случая аз съм избрала го направим с гъби, спанак и сирена. Съвсем леко ги сотираме нашите гъбки. Към тях ще добавим и спанака. Той се готви около 50 минути, така че не е нужно да приготвяме нещата на 100%, а съвсем леко да ги грабне огънят. Няма как те да останат сурови. Това по никакъв начин не трябва да те притеснява, когато са с тези продукти. Добавяме си 4 яйца. Какво е основата на киша? Това са яйцата и пълномаслено мляко или сметана. Ако избираш да го правиш с мляко, гледай да бъде с по-висока масленост. Ако искаш ти е по-сигурно, направи го с сметана. Добре. Обикновено отдолу има блат, който може да се приготви както от бутер тесто, така и от... обикновено, сигурно. От обикновено ролево тесто, маслено тесто. Да. С яйце, брашно и масло. Сега ви показваме по-лесния вариант. Да не се мъчите, си правите маслено тесто с бутер тесто готово. В случая въобще няма и да го добавим, ние ще използваме само плънката. Ето така. Разбиваме яйцата, добавяме меко краве сирене, малко пармезан, добавяме тук и пълномасленото ни мляко, да. Да, или мляко, или да. Което ще избереш.
Разбъркваме хубаво. Днес Анди има работа и ме праща като нейен наместник да проверя. Ама то не е задължително, Жоре. Не, трябва да държа положението под контрол. Плюс това следващата седмица ще готвя в едно популярно предаване. Ай, ти чу лесна рецепта и идваш. Да, абсолютно. Какво се очаква от мен? Жоро, правим киш. Ето, съвсем леко сме сотирали гъбите. Киш, да, киш. К е първата буква. А, защото моят син прави киш, ама друг. С друга буква пред. Това какво представлява киш? Ето, виж, съвсем леко сотираш гъби и спанак. Тук добавяш още малко пармезан, а в купа си си разбил яйца с пълномаслено мляко или сметана и още малко пармезан с сол и пипер. Разбрали? Това е много лесно, наистина ти гарантирам ти. Сега цялото нещо го изсипваш ето така отгоре. И го печем. Печеш го за около 50 минути на 180 градуса с вентилатор. Тук не се притеснявай сега, че изглежда така. Когато... Рошев. Рошев. Виждаш, ме притеснен. Малко изглеждаш, да, ма то такъв си ти е вида. Не, аз мисля, че защото е в кухня, затова се такова, чакай, не знам какво ще правиш. Нападна боровинките сега, я ще взема една. Антиоксидант. Трябва ти. Вярно. Мощен при това. И гъбите и спанака са продукти, които губят своят обем, когато са сготвени, така че той ще намалее, като го изпечем. Добавям отгоре моцарела, настъргана и още малко пармезан. И Жоро, това е нашата рецепта и сега трябва да имаш едни 50 минути, в които можеш да започнеш писането на третата книга. Не, трябва 50 минути да тренирам, за да мога да го изгоря цялото това нещо. Много калорично. Какво друго ще изгориш? Да даде сега? То кое е фурната? Това ли е фурната? Е, онова се казва фурна. Това ли е фурната? Да. Добре. Да носи по-добър с фурната, отколкото с котлоните. Така слагаш вътре на това равче. Какво имаш предвид? Нищо, затваряш. И не пипаш. И чакам 50 включена, не пипаш. Не добре. Пипаш. А гледам ли? Гледам ли? Не е нужно непрекъснато. Светле, това е? Това е нашото бутерпесто, което ще... Ма хора, не сме готови. Какво пускате тая музика? Ползваме за нашата пита. Ето така. Направяваме долната част, я надупчваме, защото да не се надига много. Жорка, вместо да гледаш там, гледай как взимаме рави тези два края. И това нещо го оставяме да се изпече до готовно за около 15 минутки. Ето така. И имаме вече изпечено. Ето така изглежда след 15 минутки. Жорка, взимаме и това да го направим. Имаме вече и крема. Жорка, гледай. Оставяме колкото повече крем, толкова по-добре. Света, ти си артист. Ето така. Тя просто е... Крайчета, където имаме, поставяме по още мъничко. И сега с нашите ягодки. Останалите. Останалите и боровинчици. Декорираме, Жоре. Декорираме. Или гледаме как се декорира. Виж сега, номера не е само да сготвиш това, което ще готвиш. Трябва и да изглежда красиво и да го поднесеш красиво. Ама, ти си човек, пишеш, би трябвало естетика за зачиващето. Светлето ми помогна за моята седмица в черешката, така че това не знам дали е захвалене. Но нека да се чувства отговорна. Поемам отговорността. На всичко поемам отговорността. Да, Светле, поеми. Аз ще поема отговорност за една ягода, ако позволиш. Да, разбира се. Поемам абсолютно. Аз за тази ще поема. Гала, ти пускаш кафето, аз правя тези неща вкъщи, под шатрата, на слънчице. Съгласна ли си? Много. Ако ги направя вкъщи. Много съм съгласна. О, чуваме. Документирано, сложете това обещано. Добре, пригответе си тези рецепти. Светлето е фантастична. Ето, Жоро, не мога да кажа също, но друга седмица ще видим как се справя. И аз не мога да го кажа, но майка ми го казва постоянно, тя ми е майка. И моята. Нали не ми се сърди? Майка ми е ли? Малко ти е обидена между другото. Майко... Ще ви сдобрим, ще ви запозная. Добре. Чудно изглежда. Дайте една реклама, ако искате. Аз имам бъдето.